Явят са Наста Павлова, Атанаска Тодорова, Жечо Долчинков и други. И също така някои инструменталисти, като Станил Паяков, Цвятко Благоев, също едни от първите камерни групи от битови инструменти, като Бистришката четворка, Софийската кореняшка група, Угърчинската група и други, които освен самостоятелните си изяви, също така съпровождат редовно певците по време на техните концерти. Ще продължа да ви разказвам за това време, уважаеми слушатели, но сега нека да чуем още от тези изпълнители на старата фолклорна музика, които с времето я утвърждават и в българския радиоефир.